Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как да добавите breadcrumbs навигация за вашия WordPress сайт. Тази навигация е полезна, защото чрез нея роботите могат да обхождат по-бързо и по-качествено вашето съдържание и съответно да го индексират по-добре. Също така, тя е полезна и от гледна точка на посетителите на вашия сайт, защото първо, че им позволява още по бързо да достигнат до дадено съдържание и второ, могат да се ориентират в коя част точно от вашия сайт се намират в момента. Нека да започнем. За целта се нуждаете от два плагина. Първият ще бъде използван за целите на добавяне на въпросната breadcrumb навигация. Това е плагинът на Yoast за SEO. И за да го използваме за текущата цел, трябва да отидем в Advanced полето от неговото меню в WordPress дашборда. Когато отидете там, виждате, че първият етап се казва breadcrumbs. За да използвате тази навигация, първото нещо, което трябва да направите, е да поставите отметка тук. Съответно, виждате, че в момента, в който направите това, се появяват едни полета, които следва да бъдат редактирани. Първото поле е символа, чрез който ще отделяте елементите на навигацията. В случая ще оставя това в подразбиране, но може да използвате примерно тире или някакъв друг символ, например наклонена черта, по ваш избор. След това, Anchor Text for the Homepage. Тук трябва да напишете как ще бъде изобразена началната страница в breadcrumbs навигацията, защото breadcrumbs навигацията започва от началната страница и достига до страницата, на която се намирате в момента, като в нея са включени всички страници, които са иерархични. В случая, ако искате да използвате home на английски, го оставете по този начин, аз обаче ще го напиша на български, начало. Prefix for the breadcrumb path. Тук на този етап може да го оставите празно. Не е необходимо да правите нещо на този етап. Prefix for the archive breadcrumbs. Съответно тук може да преведете архиви за или да напишете някакъв друг текст. Същото се отнася за полето за prefix for search page breadcrumbs. Тук може да преведете отново символите. И съответно също важи за 404 страницата. Тази отметка ви позволява да болднете последната част от breadcrumb-а. Нека да го пуснем, за да работи. И Taxonomy to show in breadcrumbs for post types. Тъй като предимно в един WordPress сайт вие ще искате да имате breadcrumbs навигация за вашите статии, то тогава удачното е да изберете от това поле категории, защото публикациите ви са групирани по категории, но също така може да ги групирате по тагове, може да ги групирате по формата, може да няма въобще никакво групиране. Тоест, ако изберете None, breadcrumb навигацията ще бъде началната страница и директно страница, на която се намирате в момента. Най-удачното е обаче да изберете категории. След което може да приложите промени и за таг breadcrumbs. В случая имаме опция само единствено да изберем None, така че го оставяме по този начин. И сега трябва да дадете Save Changes. С което плагинът на Yoast за SEO вече е запомнил вашите настройки, но това не означава, че ще покаже breadcrumbs навигацията. Трябва да кликнете на ето този линк тук. Съответно в нов прозорец се отваря официалния уебсайт на Yoast и виждате, че за да активирате breadcrumbs в WordPress, трябва да поставите ето този код, който маркирам тук, в един от файловете на WordPress за вашата тема и в момента, в който направите това, breadcrumbs навигацията ще се появи. Казва ви се, че най-честите места, където може да поставите този код, са в single PHP, което е темплета за вашите отделни статии, или PagePHP, което е темплейта на WordPress за вашите страници. Казва се също така, че е най-добре това нещо да се случи преди заглавието на дадената статия или страница, или просто в header PHP, ако не можете да откриете къде да поставите тези неща в single и в page,
в самия край на header PHP. В повечето теми наистина single PHP върши перфектна работа, и тъй като в този видеоурок ще ви покажа как да настроите Breadcrumbs навигацията само за вашите статии, то най-вероятно ще трябва да редактираме single PHP. Защо казвам най-вероятно? Защото няма как да сте сигурни на 100% кой е файла за вашата тема. Тук се намесва втория плагин, за който ви споменах. За целта трябва да се върнем на сайта. Отварям го в нов таб. Съответно, трябва да изберете една публикация. Нека да изберем, примерно, Hello World 3. Отваряме Hello World 3 и тук имаме плагина Load the File. Когато задържа мишката върху него, виждам, че на текущия екран са използвани Single PHP и съответно са използвани части от Content Single PHP. Сега, щом като Single PHP е най-отгоре, следователно ние наистина трябва да редактираме него, за да се появят breadcrumbs точно в вашата статия. Затова единственото, което може да направите за най-бърз достъп до Single PHP е да кликнете директно тук. Съответно се отваря редактора на теми, запознати се с него от по-стари видеоуроци в WordPress, и сега трябва да копираме този код от сайта на Yoast. Копирате го целия и идеалното място, където той може да бъде поставен, е веднага след getHeader. Тоест давате нов ред, поставяте и това е единственото, което трябва да направите. След което запазвате файла чрез update файл и сега се връщате на вашия сайт. Съответно, трябва да изберете дадена публикация. Нека да изберем отново Hello World 3. И виждате, че вече имаме breadcrumbs навигацията. Тя е точно над заглавието Hello World 3 и започва от начало. Ако кликна тук, ще се върна на началната страница. Sample Category 3. Това ще ме пренасочи към категорията, в която е публикувана тази статия. И съответно болдната част, последното, е наименованието на статията, в която се намираме в момента. Това е, приятели. Реално погледнато същото нещо може да направите и с вашите страници. Там най-вероятно ще трябва да редактирате PagePHP, както е описано в сайта на Yoast, и да добавите същия код. Желателно е тези записи да се правят в Child Themes, т.е. в дъщерните теми. В следващ видеоурок ще ви покажа как да създавате такива теми за WordPress. Целта е просто при обновляване на темата да не загубите кода, защото в момента, в случая, че тази тема се обнови, този код ще изчезне и ще трябва да го добавите наново, което е затруднение, особено ако забравите, че сте правили някакви редакции. И така, ако имате някакви въпроси, не се колебайте да се обърнете към мен, аз съм на ваше разположение. Може да поставите коментар под този видеоурок или да се свържете с мен чрез един от начините, описани в страницата за контакти в OptiBG. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!